живеят. Като този път смятаме да направим втората половина на експерта на Голица, защото се стигаме до едно място и затова тук малко по асфалта чакъла, докато стигнем до средата на траката. Това парзалка са тия камъни, просто ви е бедна фантазия. Той затова никой не е идвал насам. Аз имам чувство, че Алекс ми разправяше, че са го докарали тук Марко и Тос и Алекс, брадата и... Ще го къпят. Верне, верне. Тук там. Знаеш колко? Мане си няма. Трябва да го палило. Вече тук се назад няма. Ти тук да беше му дал газите и тук дете е щерове да го фърлиш, ще я падне там на плитко. Минаш! Ели, давай! Ай, че кораба потъва. Поари сега. Аз ще да ги прехвърля там. Чакай да дойде. Сега. Пълно са един това. Не може две трек да. Абе, той съединител не трябва. Спирачката трябва. Трябва да се един това, защото там. Фани го отзади. Чакай. За какво ми е съединител? То трябва да го парзаляме надолу. Да паля. Аз как ще мина от тук е палачори? Майката си бал тук е. Там е много дълбоко. Да му развим свеща? А? Къде го захлюпяш, Тиро? Е, тук надясно? Там настрани. Наляво. Знаме, пък тежестта им беше от другата страна. То и аз се забих е там в този камък сръса. Хубаво, че беше. Ама то тук става се по-зена нататък. Това е неизбежно, което правим в момента. То ти е ясно. Добър ден, Генка Шкерова, директно от точката на събитията. Мартине. Следващо трябва. Нямаме го, аз едно изкривих. Майсторе, ще стане ли работа? С клещи. Ти приписвай тук как. Ти накипна тук. Нарочно вкара тук, ще да си отдай моторченцето. Лошото е, че се преценявам, че следващия сам аз. Ма кой да снима, ма? Той е умрял, ма. Не, защо трябва да развим. То не спира да тече вода, направо ми е нереално откъде идва толкова вода. Път е засмучва. Щерио, защо фърли коня да пие вода? Не можеш да запре. Селен ти идва, май, трябва да вземеш едно 250 или 102. Май са за 125, а? Касна малко вода, ама ще живее.
Значи тук в тези реки газихме, поне сме чисти и изправени. Щеря, колко долу-горе 2 часа стоим ли тук в този Старав? Час и половина. Час и половина, да. Акумулатора не свърши, мотора се отдави за втори път. Сега дори сила тук. Имам по 1 кило вода. И в бутушите имам по 1 кило вода. Смутаняк. Сега ми взема... Сега ми взема мотора да ми отмъстиш, нали? Го е Старвис легна, дигна краката. Какво ти е? Еги! Готов е, бане! Вече тупи всичко да! Каската стара, мотора си дали и газът си дали! Еги за кръщене, реч остави! Добре, че не е за салата. Да. Какво, нали? Да. Бахте поера.
Виж на Щеро как му застана твоя кантар. Не играй. Насвеще. Усмихни се. Дървета има и там. По-кофти. Що не го биете така отдясно, бе? Абе! Браво! Ей!
Го е, бера мъжки, мотора е горе, ще кажи малко днеска ученика как е. Голям прогрес. Аз знам, когато моторът дойдото за тубата не за мен, само ще кажа, че Данито напредва, много напредва. До следващото каране с тях ще ми станаш моторите. Аз днеска 2 пъти си ударих мотора, той нито веднъж. Доградаш маземи?